Така, здравейте, приятели, ето ми новата кариера, която ще играем тя с сборът на Атлетик Билбао. Изпълнител е на играта. Не знам, явно той. Сега да видим, има ли ми някъде въобще. Тук не. И тук не. Не, сега пак ще ги разграна. Не. Ще иска да се пробваме, че наистина в евротурнирите. Да видим обаче. След Валенсия, кой друг може да махне. Така се види много и много. Се види, ще остават и ние ще отим на място на Валенсия. Това ще направим нещо такова. И да, тук сме ние. И сега ще видите един-два трансфера. Ще се пробваме тук да привлечем Джоел Велтман. Да видим. Първо ново попълнение, това е Джоел Велтман. Второ ново попълнение, това е Имох Езекиел. Видео оферта тук за Дурис, който ще го продам, защото купихме Имох Езекиел. Така, здравейте, приятели! Ето ни за първия матч от поредите с Атлетик Билбао. Дебютираме в испанско първенство. Проблемът е, че не направихме други трансфери до края на не, всъщност не е свършил още трансферния период, но не може да направим повече трансфери, понеже нямам футболисти на ума, които да привлека. Ето го нашия състав. Много силен е той. Джоел Велтман, обаче да хляб, дето нещо е станало тук. Ще трябва да го оправим. Едно за Реал Валедолид. Тоест сам Валедолид. Грешка отново тук на нашия вратар. На вратар имат Валедолид просто. Колко положение ще пропуснем още? Сусаета. Великолепно спасяване наистина. Сусаета сега центрира. Микел Рико. Рико! И отново. Първото по време 1-0 за полза на Реал Валедолид. Сравняване. 81 минута. Езекиел. Вижте много гола. Ето ви гола. Прекрасен удар. Поле на брат Сусаета. Какво става? Вижте отново. Сам срещу вратаря. Вижте колко ги е навъртял. 4. Поле на брат. Края на този матч, какъв обрат само. Между другото, след този матч ще сменя нивото на игра. То ще е вече World Class, ето сега ще го направи други пред вас. Ето това вече ще играем. Това ви за този епизод, следващия ще видите матчовете срещу съвсем на Реал Мадрид и Селта Виго.